Темата, която ще представя, е свързана с прякото управление на един бизнес, а именно с менеджмента. Менеджер не е просто позиция. Това е едно изключително отговорно качество в управлението на един бизнес. За да сте менеджер, вие трябва непрекъснато да развивате личностните си качества, защото това е ключът към успеха. Всяко развитие е свързано с промяната. А това е важно за всеки един ръководител, който иска да има конкурентоспособен бизнес, а също така и да бъдеш. Майкъл Портър казва: конкурентните предимства по същество проистичат от одобрението, иновациите и промяната. Един бизнес е важен за хората, но те също го определят, защото успешните компании се конкурират с качествени служители. Човешките ресурси в една компания са най-важният актив. Следователно, менеджерът е този, който трябва да подбира хората, да им дава ясно целите и стратегиите, да ги мотивира и най-важното да бъде техен лидер. Менеджерът на една компания гради кариерата си чрез успеха, който оставя на себе си. А това, както знаете, че е процес, в който оценявате къде се намирате и къде искате да бъдете след време. Какво се очаква от един ръководител във връзка с овладяването и управлението на промяната в бизнеса? На първо място, един ръководител трябва да има дълговидно мислене. Трябва да може да предвижда промените на пазара, за да може да подготви екипа си за тези промени, като инвестира съответните отговорности. Той, един менеджер, трябва да дава ясно целите и стратегиите. Трябва да предвижда резултатите, като посочи на хората си ясно стъпките, по които трябва да постигнат тези резултати. Най-важното нещо е умението да управляваме хората. Един лидер трябва да показва модел на управление. По този начин той ще мотивира хората. За да можем да управляваме другите хора, преди всичко трябва да можем да управляваме себе си. Това са въпросите, на които трябва да се отговори един менеджер, който иска да бъде успешен. Какви са ценностите, мотивацията, емоциите? Какви са целите ви? Личностни и професионални. Как ще измерите успеха си по пътя на постигането им? Кои са силните и слабите вещества на менеджер? Какво трябва да промените в характера си и на нагласата ви към работата? Един човек, който иска да бъде менеджер, лидер, трябва да накара хората да го следват и да го слушат. Той ще може да управлява себе си, да управлява околните и да ръководи бизнеса си. Един менеджер, лидер, трябва да бъде мислещи, за да предвижда промените и да подготвя екипа си. Трябва да бъде правещи, за да може да показва модела за поведение. Трябва да бъде чувстващи, за да разбира какво е емпатия, за да може да се постави до мястото всеки един човек, когато е необходимо от екипа си. Трябва да може да управлява спрямо ситуацията, като съчетава едновременно демократичен, либерален и авторитарен тип. А ефективно лидерство в своята ситуацията означава да идентифицирате ефективни начини за получаване обратна връзка на собственото си развитие и регулярно да обмисляте натрупания си опит и да учите от него. Трябва регулярно да проверявате как и за какво и за сколкото парите си и времето си. Лидерите на екипи добавят стойност, като използват наличните ресурси в организацията, за да постигнат резултати, надминаващи очакванията на всички. А в какво се изразява добавената на стойност? Добавената на стойност се изразява в управлението на собствената личност и останалите, осъзнаване на ситуацията и избор по начина на действие, фокусиране върху задачите и интеграцията в екипа, иновациите. Не би ли се струва всичко това като един цялостен подход към нашия личен живот, в който правим всичко възможно, за да постигнем целите си? И накрая искам да завърша с някои послания към лидерите, отправени още в Библията. Не се хвали, не завиждай, бъди откровен, казвай се истината с любов. И да прави за най-важното. Един менеджер не
първо място трябва да мисли за клиентите си и за хората, които пряко управляват бизнеса. А това означава да вложите сърцето. Ако не можете, по-добре, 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 по-доб